Здравейте, приятели на България Геймс, аз съм Дидо и днес ще изпълним мисията при Райдър. Това е епизод 2. Някой се обажда по телефона на CJ, вдига се с Tab и се затваря с Enter. Затворих с Enter. Не ми се четат глупости. Мисията се казва Райдър. Трябва да влезем в колата на Райдър. Първата мисия би трябвало да я помните. С някакви колелета, гангстер на балас ни стреляха. Ако ме бяха убили, щеше да е твърде жестоко. Шегувам се, гангстерите на бала са жестоки и много отвратителни. Винаги стрелят, защо стрелят, те не знаят. Сега май Райдър ни води да се пострижем. Сега е време да избера новата прическа на CJ. Къса коса и катинарче избирам. Избираме с Space и купуваме пак с Space. Прическата къса коса и катинарче струва $100. Не е чак толкова ефтина. Но другите имаше и по $50, но те щяха да бъдат твърде ефтини. Райдър обаче яко пуши. Според Райдър никой вече няма уважение към гетото. Гетото се казва Гроув Стрит. Сега трябва да отидем и да донесем нещо за ядене. Ако не едем, ще загубим сила, ако едем прекалено, ще загубим... ще станем много дебели. Може да натиснем Tab, за да следим статистиката на CJ, мускули, сила и други. Купуваме 2 порции от $2. Ето го и Райдър. О, идва с оръжие. Ще обира. Райдър, ако се чудите какво се станало, да, Райдър обра пицарията. Той е обирал няколко пъти всъщност. Този дядка ще вади оръжие срещу гангстери от Гроув Стрит. Той да се радва, че не го убих, да го премажа с колата и тогава ще видим пушката, ще му помогне. Но всъщност, явно той, дето продава пици, си е подготвил, защото е мислил, че Райдър пак ще го убере. Затова носи пушка. И ето това е къщата на Райдър. Райдър ни казва по-добре да отидем и да видим Суит. И това беше всичко от мен. Довиждане!